Благодаря против София. Не е ли за мача първо да чуем? Ами като за първи матч, така нервен, труден матч за нашия отбор, предполагам и за противника. Така, естеството на този матч предполага, че ще се влезе по-трудно и виждате, че първото по време имахме така доста затруднения, въпреки че притежавахме повече топката. Трудно стигахме до чисти голови ситуации. Да, имахме няколко, но чисти не. От тази гледна точка през второто по време така и падна малко напрежението от играчите и съм така по-доволен от старанието, но като динамика не ми харесаха нещата. Ще трябва да подобрим в това отношение, също така и взаимовръзките между отделните играчи. Доста по-малко отбор на Бъро виждаме повече българи през този сезон. Това означава ли, че всъщност отбора няма да има чак такива претенции или пък обратното, наличието на повече българи може да е предпоставка за по-сериозен успех? Никога не съм делил играчите на българи и чужденци. Да, верно е, че днес започнаха само двама. Не, да, мисля, че трима, да. Трима чужденци започнаха. Но ние имаме хора, които очакваме, които се готвят в момента. Хора с закъснели с подготовката, с контузии, които се надявам да влезнат и да помогнат на отбора. Така че предстои ни още доста работа. Въпреки, радвам се за победата, честих им на играчите, нали, вложиха необходимото старание, но в някои ситуации не успяха да вложат необходимата мисъл, за да затворим матч по-рано. Колко сериозен потенциал има Беро е предвид факта, че днес на доста отсъстващи имаше? Днес си чакате и нови футболисти? Ами смятам, че в средата на терена, в атака, така ще имаме доста вариативност, доста добра конкуренция, смятам и качество. Така в крайната защита надявам се новия играч, който ще дойде, така да внесе малко повече спокойствие, с подавания, с ръста си, той играе добре с глава. Надеждите ми са в това отношение, защото виждате, че днес Сашо Цветков игра на, така хай да не кажем, непривично, но втората му позиция. Камен Хаджиев не беше играл официален матч от, доколкото се лъжа, средата на февруари месец, което е изключително тежко за него. И аз му благодаря, че се вложи и така общо взето направи приличен матч. Останалите имаше също няколко човека, които нямат през миналата година такъв ритъм от мачове. Говоря за Лебон, говоря за Сашо Василев, които в големи периоди имаше моменти, в които не влизаха и не бяха и в групата, имаха контузии. Аз и на вашите колеги казах, че от миналогодишните титуляри в отбора играха днес Сашо Цветков и Фал. Останалите играчи, пет нови, вярно, че са опитни играчи, но са нови и ние работим с тях от месеци нещо, което е изключително малко време да се постигнат някакви взаимовръзки, нали, и някаква комбинативност между тях. Работим всеки дневно в това отношение и се надявам да успеем в най-кратко време. Коментар за червения картон на Камбуров? Нямам. Не съм го гледал, не мога да коментирам. Благодаря.